На вас ви пожелавам да сте все така усмихнати, всеотдайни и да помагате на младите и не толкова млади артисти, както го правите много успешно дълги години. А на любимите ми зрители от Folklore TV да сте живи и здрави, мили приятели, да слушате хубавата българска музика, която Folklore TV ви предлага и да имате повече пари. Какво е за теб Folklore TV? Аз пея много отдавна, но ме познаваха определен кръг слушатели и мои приятели, които винаги ме канят на техните празници. А сега ме познават много хора и толкова много любов получавам и в Фейсбука ми, в личния ми профил. Получавам също така и поздравления от YouTube канала ми, но всички тия хора са от ваши фенове на Folklore TV, за което безкрайно, безкрайно много ви благодаря.